Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем трансформиращо сумо. От две седмици не бяхме цъкали сумо, защото по принцип това е едно от най-тежките неща, които правим в GTA, но ето че днес получавате такъв епизод. А утре пък ще съм наживо и ще гледам новият епизод на Къщата на инфлуенсерите, точно в 18.00 в лайв канала. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И понеже най-после билетите са пуснати, много от вас питат кога ще има фен среща или някакво събитие, еми ще има такова на 24 ноември, а линк към него ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Васко Карташко. От моя отбор ли си, бе? Чакай, Ти си с добра кола. Така, ти ще смениш. И съм с мотор, да, няма аз как да играя с VSTR. Чакай. VSTR е хул. Demon Drunk! Бич, защо съм толкова бял на камерата, какво става? Станал си вампир. Добър ден. Знаеш какъв тежък Demon Drunk стана? Еми, не гледах. Мале! Не! Айде! Един Биш, българин! Къде го пратих? Добре. А, той пиче с Енторно. Е, сега ме съсипа. Не бе, моя падна върху мен и умрява е луд. Оле, разкарай се, пич. Cruiser, ау. А защо ме гониш сега? Долу? Васе, помощ. Чакай, че съм с лоша кола. Е, тапърка, брат, бе. Ай, то се изнерви. Бе, бе, как на той лудия ще му даде Зенторно, бе? Смени се, бе. Смени се, бе. Алфа, брат. Стига, бе! Алфа, бета, гама! Много си ми даваше има таргет на хай, нямаше как да оцелея. Аз до сега имам две убийства. Пич, как си... Смисъл, как се става алфа си? Млъкни, не питай, защото... Ей, сега ще ме разгубят! Айде! Айде! Правда. Аз качам надолу. Не, не гръмвай! Кой ще усвети? Не, ти беше много то. А! А! Тука мога да оцеля, май! Да, то не да скачиш, май. О, не. О, не. Мате, спри да се въртиш, бе! Защо са го направили така? Не, на тази страна. Зави ми се свят. Не! Не! Не заслужавах такава смърт. Това трябва да си го оправят. Успех. О, успя да влязам на време. Аз съм с Фаджио. За пореден път ме изкарал този шибан сервер. Аз съм. Аз дали ще стигна до трансформа? Добре, успях, бъфало получих. Айде нещо адекватно ми дадеш игра. Леле, моя обаче е, май... С това ще ме пречукат. Защо моя ме изтресе? Чакай, аз не съм толкова лег, бе. Вяр, че идвам да ти помогна. Ох. Никога повече няма да дойда да помогна на някой, бе, брат. Кво беше това? Бе, защо той просто ме докосе и ме изнесе? А мене са ме хванали двама зелени, брат. Гледам те. Ме ти ще умреш. Тоса няма да умра. Ударете се! Леле, миличкия! Уби го. Аз го убих, ама... Чакай. Припадай, бе, брат. Да, смяна. Мъртви вече. Мъртви, сега и аз съм мъртъв обаче. Да. Поправка. Да, ти поправка. Е, тоя са банито те видя, сега ще гони. Не, няма да ме да, гони. Идва. Аз ще седя на смяната. Айде влез! Точно се смени. Еми, не знам. То. И той не знае. Айде бе! Това става да бягам, но ми трябва поправка. На един тежък удар живот съм. Мале! Ще изпуши! Този е мой. За какво се е засилил насам? Братле, не ме пипай. Поправка в другия край. Стига, бе. Поправка тука. Не пипай! Не пипай, бе! Мале! Е, на това му се казва муха, брат! Хайде да се помолим на Господ. Да не се случват такива работи. Ти си от моя отбор, Сладур.
Аз съм с Масакро и знаеш какво? Няма да го сменя първо. Аз съм с Масакро, но ще го сменя и получих хента ти. Добре, добро нещо на... получих най-накрая. Един син се самоуби, това го видях. Моля те, интернет, издръж някак си. Здравей, стрейтър. Идвам, идвам. Браво, че дойде то направо. Той е с неон обаче. Той е много тежък. Знам, говори ми. Не мога да бутна кометата, внимай. Не! Аз оцелях, да. Той ме изблъска да го блъсна него. Сменям се обаче. Х21. Добре. Идва джестър. Ела тука, Сладур. Знаеш какво? Не можах да спра и... What? Аз не знам, наши ли убих или какво? Не, той сам си умря. Убиви се с това кригера, че гледай какво прави. Не знам къде си. Мале. Утрепаха ли те? Не, жив съм. На твоя самето, тук е червения кригър. Цял бих го убил. Ти го уби с пипане. Само го боцна. Той, защото много се сили. Мъртъв, че не ми излезе. Май оцеля, оцеля. Бах ти гадината мръсна. Идвам от другата страна, ще мина. Горе има парагон, брат. При мен има парагон. Кръвел. Не можа. Мале. Това да ги бим тия двамата. Леко. Мале, брат, защо ме дебнеш, бе? Помолих ви нещо. О, не, гаден. Не мога, брат. Чакай, бе, наш! И гледай го, брат, уби ме и веднага се самоуби. Разбира се. Това е най-доброто. Стоя се дебнем да се... Добре, отказах го. Ама не, се още е зад мене. Бягай от тука, бе, невестулка! Аз се махам от тая рампа. Той преби ли се? Не. А, what? О, не сега ме хвана. А. Че го бутнеш, ти си тежък. Няма! Той е парагон, по-тежък е. Надявам се някак си на късмет да го изтреса. Не искам да се сменям. Той, а как падна сам? Вау, брат, имаме едно убийство! Еми, ти бе една куна, брай. О, не, братчето му идва на тоя да му помага. Долу. Махам се от тука. Още едно убийство направих. Там има поправка, трябва да я взема. Мале, той има още един етаж надолу ли, бе? Трима сме от нашите, аз не ги виждам къде са тия трима, ама добре. За момента нещата се получават. Але, ама то големия буклукчинския камион, какво ще го правим, не знам. Това с каква кола е? Някоя, която става за убиване по принцип. Дайте да слезем тогава. Да му отнема живота докато мога. Слизаме надолу. Зоната е в центъра. Е, спарам, бе, мама ти мръсна, бе! Айде, монстърчето хвърли бобеца. Тия се бият на горната рампа, едно ванче по-малко. Сините са аут. Нашия е с дюнче! Нашия е с дюнче! Вече не е с дюнче. Това, какво прави, бе? Той е на колко наркотици е? Време е, че има само 10 000 мегабайта на телефон. Аре, парагона вънка! Парагона умря! Yes, бе! Убих го! Макар и да не ми даде убийството. Мале... Да, пускам си мобилните на тела. Не! Аре, умри, бе! Айде, бе! Мъчкай! Печели, рунт ли? Да, бе! Удри! Let's go! Стана работата най-после! Айде сега, втори път! Аз съм с новото BMW. Втори път, банан, втори път. Пак ще ме таргетнат, пак ще умра и пак ще ми спренете. Едно от трите. Е, лошо за тебе. Аз съм с iOS мичката, новата. И ще остана с нея за началото. Аз ще остана с него. Оле, къде се набичам, брат? Качвам се нагоре, аз. Аз отидох при сините без дискам. Аре, бе. Не знам, защо се мяташ пред другите толкова отрано. О, фидва Италия.
за да ги мандръсам. Варя ще остава на мира. Не бе, пич. Така. Бе, ще сменя, ще сменя, айде, ще сменя. А, мотор. Уау, ще бягам. Време е да играем бягане. Ако знаеш как, щях да се прецакам сам и щях да се самоубия за една бройка. Леле! Бедна ти е фантазията. При конкурентите ми е съм. Фантазията, защото не ми казваш къде си. Оба, леко бе, мой. Как да ти кажа къде съм? А, имаме самосвал от нашия отбор. Дъмче. Това много добре. Е, това е тежко, ама не мога да ускори. Леле, моля се. Ама те седят на смяната. Не, няма как с тази кумия да направя нещо. А то се опита да ме бутне. Първо убийство. Откриваме сезона. Махам се. Още едно убийство. Задължителна смяна. Станаха две, а не то оцеля май. What? Това май лагва. Естествено, че не го бутна. Има ли някой зад мене? Това трактор трябва да замине. Дали ще умре обаче е въпроса. Гръмни ако може, за да не трябва да слизам да те убивам. А, ти си от друг отбор. Задръж, чакай бе! Кво бе? Пича, мой екран, аз си карах просто изръща телепорт навърху мене. Майко мила. Падни. Съжалявам, не мога да направя нищо. То се самоуби, май. Не. Въй! Въй! Там във въздуха. Не! Не стана. Оцелях, има револтър! Е, бягам. Има револтър. Това боулер е много силен, така че трябва да се сменя, не мога да се бия срещу него. Мене ми трябва поправка. Човек, знаеш колко хора блъснаха и всички екран, оцеляха. Той беше спрял, той спря и после се засили и тръгна да кара бързо човек. Как да не падна и да не умра по този начин, бе? Той си изтресе. И то нашите той са шестима. Изкара ли те пак? Не, просто всички спряха да се мъжат. Още не ме. Браво бе нашия! Нашите са много дебели, между другото. Имаме много дебели. Тук много това е хубаво. Дебели. Радвам се, че са дебели. Защо бягаш? Ела, ела. И сега? Не бе! Чай, аз искам да си взема поправката. В остана стая, моята кола бе. Трябва да помогна на... на Рад. Помагай на Рад. Ай-8 срещу Ай-8! Ай, май го прекинах. Аре бе, аре бе! Умри! Долу! Добре, килстрик, килстрик, трима. О, не. Той обаче мене ще е такова. Бах ти, дебелака! Не! Помощ! Не мога, аз си мъртъв съм. Помощ! Мръсен дебелак! Добре, скачам в зоната. Така, имаме дъмп. Победата ни е в кърпа вързана по принцип. Той е добре малко литна така. Нашия трябва влезе обаче. Ваше едвам кацна. Да, видях, ама е вътре! Вътре, момчето! То се са... То се... What? Управи си интернета! What the fuck, брат? Видя ли какво стана? Видях, бордо. Ужас, добре, дъмчето. Айде, нашия. И той е като тебе, брат. Без интернет. Умря. Добре. Мъчка, екипе! Той се телепортира. Аз го виждам как се телепортира. Така, бата, ще си пуснем от мокийката. Аз следим, така. Не, че мобилни, така ще не няма как да стане иначе. Айде, патенце! Аз ще имам интернет, известно. Не, звучи ми като да нямаш победа, мачкай! Опа, чай, че ще падна. Така, аз виждам, че сега започвам с страхотна кола, която няма да пипна, брат. Ние в един отбор ли сме, жълти? Да. Yes. Ами аз отивам наляво. Просто и сме най-отгоре. Ами нямаш как да стане по-хубаво началото. А, имаше, да не ми даде ванче, примерно. А, да. Леле, това наша, какво направи бе? Ич, моля ти се стига, иска да... Добей, знаеш кой ще те убия, като ти трябва да ме шиваш. Някой трябва да ми помогне. Ага. Някой трябва да ми как? Помогне! Ич, не мога, не знам къде си. Откъдето започнахме? Ингот, не мога ти помагам да си, аз съм с абсолютни бокуци. Майко, аз съм тука сам срещу 50 човека. То си смени италито, брат. Изхвърлен. То си смени италито, разбираш, как само... му отговориш?
дано и умре. А, видяхте, ще ти помогна втора. Не е мъртъв. Не е мъртъв. Васе, помощ! Къде си бе, Луд? Тук си! Е, убих го! Ти какво го уби, ама брат, той ме гонеше като видя, че съм с този буклук. Двама убих. Е, какво да направя? Бате, не, то, значи имах един хубав рунт и то само защото ме спълна с хубава кола. Да, иначе, да, колата е... Има един шибан късмет човек, разбираш? Колата е от най-голямо значение. Да, така е. Нали, гледаш сега какво ги правя. Две убийства. Със сигурно сега ти подобре рекорда, да има? Ама е, то също ще го... Ей, не успях да го убия. Хвърлих го на смяната. Ама ако се е заклещил, ще гръмне. Падна. Дали ще пукне? Я да видим. Тоя балер. Бяга. Нашите сме трима, какво? Кога умряха? Чакам някой да дойде на този етаж. Един син идва от някъде. Ето го. А! Падай! Ехме! Приятелчето му се жертва за него! Не! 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 Рампа! Рампа! Не така бе! Монстъра си, ти сме с кофти коли. Айде. Всъщност аз може и да остана с моята за малко. Васе, това проблема не знам какво е, че... ама ще остана с него. Ти червен ли си? Да, червен съм. Чакай, не! Не, няма да игра! Брат, искам да играя играта, мобилните ми! Мобилните му. Дигнаха ме като тяко листо, брат, и ме хвърлиха отгоре. Миличкия. Човек да се разплаче. Да, аз не си ще направя накрая на клипа фейл компилация. Не се ще го вам буквално, нямам какво друго да извадаш шипани моменти. Дриготос. Ай, тука газ на GTR-а. Ох. Оле, джубиле. Ай му на скилането. Киланч. Брат, аз ще му дам, ама гледайте какво ми дават. Уа, той е лагва. Телепорта джия. Васе, не дей. Спокойно бе, шефе. Сега ще обърнат ли за мене? Естествено, те вече ще го на парагоне ще те пречука. Нека се опита. Аз съм в Токио. Оле майко. Той е умря, това е вярчето. Дай му. А така, браво бе! Каква прекрасна двойна смърт! Аре, парагона. Ага, парагона, брат, няма мърдане. Няма мърдане това нещо. Аз леко ги забаламосвам. Оле, ма той идва за мене. Той идва за мене, аз ще направя така. Ще скочи ли някъде тука? Ще скочи, няма къде да ходи. Като не знае да играе. Ха-ха! Рип парагон, брат! Айде! Пътувай! Сега да вземем една поправка. Поправка ще вземеш на куково лято. Той ще те бутне. Не, Няма. Наша го засече, браво. С... Дай. Чибай! О, бе, брат! Бате, не знам. Оле, камион! Сега ли го видя, чак? Да. Удри го, Васил Газа! Покажи му кой е шефа! Пробий го целя, брат! Как му върза? Стига, бе, брат! Ох! Поправка. Я малко да мина нагоре. Оф! Леле, то мене ме заболя, бе, крана ми светна в червено. Не знам. Аз се сетих защо между другото. Аз съм се изключил имената на върху колата и затова не ми показва хилта, което е много странно. А, ясно. Казах, че не ще си пипнал. Добре, бе! Добре, сега се сетих. Вижуал ли беше? Да, вижуал, не.
То тръгна зад мен обаче. Давай, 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 давай по този синьо. Ах бе! Той камион обаче големия ме притеснява. Къде отиде това, бе? Зде си поправката. А, не знам. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, пусна го. Сега трябва да се вижда. Мачкай, бе! Айде! Ей! Клъчнах ги! Удри! Потнах се за тая победа. И сега, когато е всеки сам за себе си, да видим кой до къде ще стигне. Аз до никъде, защото знам какво ще стане. Пиздолей. Аз съм с мотор. О, и аз съм с мотор. Дава моторус. И знаеш какво сега ще правя пит маневри на колите? Много лоша идея. Ще лагнат, ще те убият. Не ме интересува. Омага, това беше най-доброто оцеляне, което съм правил някога с мотор. Е, аз какви оцелявания съм трябва. Правил. Това се здравей, чакай, не кое! Леле, че си поправя. Твърде късно! Идем да се поправя. Делуксо. Аз гоня да те убивам. Леле, майко! Мен ли, бе? Дай да го убим то, дай да му направим капричанска мастия. Бам! Бам! Ломбус, ломбус. Това беше... Това беше волейбол! Това ми ремонтус веднага кус. На мен е смяна. А той пича с картинг. Аз се сменя. Що си с картинг, бе? А, той ще играе с картинг до края. Малка въшка. Ще да убием картинга, защото нямам намерение да игра също картинг с финал. Аз имам намерение. Ще убия, брат, на едно в едно. What the fuck беше това? Ела ти. Аз имам намерение, защото... Картинг гаден. Сега ще му съсипя живота. Ей, не дей така с живота на хората. Той е ценен. Смяна? Нищо, аз ще го изтормозя. Аз съм полиция! Москвич. Не е москвич, иде, но... Сменям се. Моля ти, Бурито, брат! Моля ти се, Абе, дай ми нещо друго, бе! Искаш ли си приятели, Антон? И ся... Добре, защо супер колата дойде срещу мене? Аз съм Бурито, остави ме! 811! Убиха го! А така, благодаря ти, картинг, да си жив и здрав, няма да те убия никога. Вича, аз не знам какво да правя с тази моята колица. Моле. Мисля, че го убих, омага за хил с тобърку. Брат, аз имам едно убийство. Това, което си играх на волейбол с него. О, камион! Я да си тествам. О, не. Аз да не съм това, бе. Мега шит! Моя камион не струва. Зоната къде е финиша тука? Виждам един чопър, брат, ама може ли получа нещо, да се мръдна, защото. Удри! Това лошо неща ми дава отново. Мале, аз не мога да се запра. Да смъртам, най-накрая. Не, те не могат да ме отместят. Искаш аз да те отместя? Чакай, чакай, искам хубава кола. Кой сам се метнам страх? Hot Trink Evera, брат, стига, бе! То си аз ще дебне да ме убие, нали? Да. Ама разбира се, стая кола, която си получил. Картинг, спаси ме, бе. Аз той дали няма трансформация? Да гръб, добре, да не посмя, не посмя. Изненадка. Туризмо! Умаджио! Ей, това е. Умаджио! Ти си най-после. Бърз. Много бърз. Падат картинги. Бе, бе, брат, какви са тя неща? Последна смяна шил. Аре. Идвам да ти помогна между друго. Аз спасих Вяра. А това е Вярчето, бе. Как иначе ще се биеме вас? Не, бе, чакай малко, бе, ут! Почакай, бе! А, така ли? За тимване. Добре, добре, сега ще ти... Аз ставам така да се сменям, защото това е скандал. Аз нямам една хубава кола. Букокчински камион, пуле! Ай така. Да изсъхнеш. Аз наистина ще изсъхна, заедно с... Къде е зоната? Да. Долу. Така. А, го убих го. А, не го убих, няма игра. Това трябваше да е убийство. Мали, имал съм човека за зона? Еми, сега просто ще гледам как ще умирам. What? Аз ще скоча от... Е, исках да му дам шанс да се качи. Това не знам колко е добра идея, ама... Защо трябваше вярчето да се взриви така? 8-7... Скачам по-драно. Кати Никобелик! Васил, би Никобелик.
А те се сутимнаха, някото човек от едната ми страна да ме шиват. Манете се! Цвинки! Уат, какво е това, бе? Ей, ти ли, бе? Той пич всеки път получава някаква мега напомпа на кола. Трябва да го убием тоя неофрок. Убих! Айде, мани се, стой, Нико, бе! Браво, бе! Убий га! Ще го убия! И какво ще получа в замяна? Ами, че ще спечеля. Ти ли, бе? Айде, маси, едно в едно останахме. За твоя жалост. Чубанин, чак! Взриви се! Айде, бе! Лягай! Опа, върху гумите си, така ли, под гумите си ми, защо не гърмиш? Защото се пазах. Как се пазиш, ти беше под мене. Мале. Така. Хубава карта, отбори, чудно. Монстъра е АФК. Няма как да му помогна. Сменям превозното средство и веднага получавам пълен чуфлек. Ама пълен! Оле-ле, от другият отбор се заспали хората. Оле-ле, монстъре! С богом, приятелю! Айди ти с богом! А! Аз бърках отборите! Бушето беше синьо! Ласи? Няма да повярваш... Няма да повярваш какво се случи тук, що? Кажи. Поделям ти екран, искам да видиш и да чуя искрена реакция. Трансформирам във ванче, което, да. Което е син Циат. И аз виждам тебе. Ай, помисли, че си... Оле, Василе. Мале, че си... Гледай как се кега, като ми убивам. Мале, че си прост. Василе, и се чудя какво се случва. И тук що загрях какво се случи. Леле! Брат, не може да съм толкова прост! Това дори аз не съм го правил още. А не! Както виждате, накрая мозъкът ми се изпържи. Бяхме стигнали вече на 3 часа и нещо игра на сумо за тия 20 няколко минути, които вие виждате. Наистина мода е адски труден и има хора, които тролят, има хора, които таргетват и да, това е като цяло. Надявам се да сте се забавлявали, ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!